Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседам. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме видите всеки ден. Разбира се, да не забравите, че днес съм наживо в Facebook страницата ми, като има много голяма вероятност да започна в 14.00 или в 15.00. Стримът ще продължи повече от обикновеното и освен това ще започнем с новият чаптър на Fortnite, където ще успеем да намерим и Spider-Man и предполагам куп други интересни неща. Освен това ще играя с вас, така че ако искате да имате тази възможност, елате на стрима, за да разберете как. А линк към него ще може да откриете най-горе в описанието или в пиннатия коментар. А сега ви пожелавам приятно гледане. А, и само да вметна, ако си търсите евтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете най-горе в описанието. Добро утро, спящо красавице. Здраво. Айде по-леко е, Коньо, успокой се малко. Hello my friends, are you from Poland? Polish, are you Polish? Айде давайте реди бе, кажете му да даде реди. Get ready my Polish friend. Good job. Poland for the win. Fuck Poland actually, Bulgaria better. Айде бе, говори тука. Леле. Те са скаутове. Така. Пак искам да съм със селията, бяма не съм. Мамка му. Да, монстър, добре го правим. Добре, Васко, махни се от тук, това е моята зона за прекъсване. Добре. Добре, търсим ключове, какво правим? Върних си, това без диска. Добре. Аз знам кой е, Васил е. Аз съм много спокоен нещо. Така, Фро, не съм аз само да кажа. Не ти вярвам, как ще ми докажеш, че не си ти? Ай сега ще донеса половината ключове, аз знаеш, че спидрънвам винаги. Да, не, ти той съседа мога да взима ключове. Дай ми фенерчето. Не можа да го взема. Така. Вече намерих доста карти. Намерих и ключ. Така. Аз нито едно от двете не мога да намеря. Вече съм с един ключ. Къде? Кажи къде бе? Еми той може брат. Три жълти, два червени, да знаете. Аха. Монстър е къде? Аз съм на втория етаж. Аз ще ти кажа. Айрон някакъв си тука. Вънкай. Добре, имената съм ги оставил включени без да искам. Да знаете, едно момиче фро аз съм. Ела фро. Натам съм аз. Той е елци. Аз съм с тебе. С мене си. Не, мамо те. Така. Търси ключове. Тука вече открих един. Най-вероятно няма да има втори, но карта може да има. Ето карта втори лево, земя. Така. Ела насам. Често изпозах си фенер. Добре. Ела насам, бързо. Къде си? Ето така. А, ето го! Стой! Не, стой назад. Остави го този, ела. Ела. Аре. Така, търси ключ. А прави си интрото, докато съм мъртъл. Ти умря! Да. Първи моментално! Еми така става монстър, като не ми се довериш. Фро, откри ли нещо? Телевизор. Ключ! Ела, чакай, ще излезем през прозореца. Ау не, то па е заключено. Ти си поставя картата да Този не, този не. Ела. През прозореца. Леко по стената да не се самоубие само. Бързо. А така, браво. Е, фрото ги може нещата. Така. Наричайте ме джапан. Кай. Три жълти, два червени. Колко, да. Един червен и три жълти. Мен, why you killed me? Ела. Why you killed me? А, май е тоя, внимавай. Okay. Ела. Ела, Фро, hey. Остави го, Фро. Ела насам. Why you murder me? Топа. Бързо. Така. Пак насам. All hell. I'm ела. Under the water. Няма нищо. Насам. Тук трябва да има... I'm doing a YouTube video, please don't kill me next time. Не. Добре, Фро, нагоре сме. Имаш ли карта втори левел? Да, две. Чакай да видя, две. Убиме и не убиме никой повече. Ето го. Внимавай. Нагоре. Сигурно ли чето? Да. То отвори нещо. Отвори и тука. В момента е Филип Мастър.
0-0. А, този се трансформира в имена. Лошо. В хора де. Карта. Аз ще взема. Трети. Йоханес! Къде си, Фрост? Той близо, да не се отдалечаваш много. Ела. Stop talking, Хелзинг! Карта пак, трети левел. Фро, ела. Чакай, виж. Леле, фърлих си това. Може да бъгнем. Ела. Аз ще ви гледам вас. Виж. А не е бъг, това е направено да е така бе, Васе. А, не. Не би трябвало по принцип да може. Не, Фро, по другите дъски. А така. А така, скочи. А така. Давай насам. Браво, браво. Така, тук трябва да има ключ. Трябва ще пъти дундурката така. Ето ключ. Ключ. Вземи го. Жълт. Така, три жълти ни бяха. Карта. А? Номер 3 да взема ли? Тук 2, чакай, първо 2, използвай двойката. Имам двойка. Използвай я. Тук и после вземи тройката. Вземай тройката. И сайдва с мен, стой. А там причка бе. Не знам, ела. Трябва да вземем поне още един ключ обаче. Няма само с един ключ. Чакай, още една врата, карта номер 2 има, отворете вратата до вас. Нямаме двойка, чакай. А, тук ключ. Ето тук имаме на шкенавчето, има двойка. Червен ключ трябва ли? Чакай. А, да, дай ключ. Ето го, ето го. В мене. Чакай, ела. Не, стой. Може да направя всички ключове, стой. Затвори тук само. Ти какви имаш? Чай, да, ще ви кажа къде. Жълти, червен. Жълти ни трябват. Тук няма нищо. Този пак ще върне името на Йелцер. Стой, ела, фро, къде си? Къде си? Дай. Стой, пази се, бе! Пази се, бе! Имаме жълто кампи на входа. Нека кампи, ела. Така. Не, насам не може, върни се. Ще бъгнеш? Върни се, бе! Ще щупиш играта, брат, както ти е щупен героя, като гледам. Така, насам? Чудо е черен, нали? Чакай са! Тук първо да видим. Да. Съгласен. Няма. Някой идва! Стой! Кой бе, къде? Не той. Сигурен ли си? Да бе. Сега дължи ми фаден гаш, тия ще умра. Чакай. Оня кампи още в лоето. Ето го. Ето го, пригласивай. Къде бе? Се за тебе. Фро, стой тук. Ела насам, фро насам. Той като ви убием сега, аз ще си тръгна. Дай да го убием. Сигурен ли си, че бе? Абин хаджи хадл. What you doing? Attack him, kill him. Kill Yetes, bro. Дай да го убием, за да се съживи. Подари го. Стой. Ауч. Бой, да. Той беше, ела. No in English. No talking, no English. Търси бързо. Добре. То принцип се чуе един звук, като намериш ключ. Да, аз затова бях на. Ела насам. Давай нагоре. Ела насам. Цъкнах нещо. Ела, остави. Ключове, колко ключа си бе? Два. А, добре. Абе, брат, пуснах нещо и в момента виждам през стени, през всичко. А, това по принцип съседа го може. Но... Не ми цъкнах някакъв бутон. Да, ела насам, не натам. Аз сега съм 500 IQ, брат, и току-що те измами, че Фрото не е съсед, като той мобил, като не гледаш. Да, сигурен съм. Така. Shadow Fox, Аре, това бъгна, не мога да затворя долното. Може попитам защо шкафовете имат очи и зъби. Намерих! Какво намери? Жълт! Къде бе? Е, тук беше, в мене. Е, нали имаше? Два жълти и един червен. Чак, аз забравих, че ти си с три такива, бе, човек! Ела. Два жълти и само един нитра. И един червен. Ела. Пак кое, което направи? Не, червен е нитра, чакай, първо трябва да го сваля. Асансьор. Да, стой. Само един жълт нитра. Хач. Не, тук бяхме вече. Фро, върни се, знам къде, ела. Ехе, той па знаел къде, разбираш. Той има лохак. Прести си наистина да има. Просто знам играта. Не, как я е научил играта, професионалист бе. Идваш ли? Мхм. Така. Стой. Уааааа. Ако няма. Карта. Оу шит. Също знаеш, че... Знаеш, че може да не ни остават повече ключове. Ми, защото един беше от нашите отключи. Да, един отключи от нашите. Но не ми се рискува. Айде, си идите направо, се мятайте. Айде, давай. Давай, идвай.
Хайде. Хайде, Хенри. Това е много полезно. Филип, кому... Чакай, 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 тук има един шкаф. Панар, защо ме уби? Не убива повече хора, бе. Така, скача от тука. Кампио още е по-фуи. Фро, бързо. Нищо, нищо, ние ще го убием. Кре, кре. Насам. Кампи, на входа. Нека кампи, ще го убием. Чай си зареда с повече предмети. Айде. Дай, Фро, отключвай. Два жълти, един червен. Тръгна, коридорите. Екстър, екстър, души те ги имам. Дай, маняк. Айде, браво. Е, добре, съм аз. Браво, бе, дебелак. Това точно хукна нагоре, като ви дойдохте. Уха, мисля, че се справихме чудесно. Съседа дори не ни подгони, ние го щупихме така или иначе. А пък за монстъра, какво да кажа, лош късмет. Изяроха го на първата минута. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.